такъв двубой. Гостувате на шампиона на България, на техен терен. На всичкото отгоре играхте доста време с човек по-малко. Има ли нещо, от което обаче сте доволен от показаното от вашите футболисти? От първото по време съм доволен изцяло от всичко, което се случи. Нали, без гола. Мисля, че перфектно го изиграхме. Затворихме абсолютно всички пространства и имахме ситуации на контратака. Единственият вариант, който можеше евентуално да се пропукаме, това беше удар от далечно разстояние. И така и стана. Нали, десният бек на Лудогорец ти вкара гол от далечно разстояние. Бяхме затворили всичко, бяхме се подготвили добре. И другия преломен момент беше картона. Значи след картона трябваше ние да лимитираме щетите. И цяло второ по време, видяхте, не беше никак лесно. Но и ние дадохме от себе си, не постъпихме така мъдро. Почнахме да разиграваме някакви топки първите 5 минути с човек по-малко срещу един от най-силните отбори в България. Нали, с една от най-силните халфове линии, което е абсурдно. И оттам нататък, вече след 3-0, 4-0, трябваше да лимитираме всякакви щети и тоя мач да приключи колкото се може по-бързо. Може би като цяло и вашите играчи рухнаха след допускането и на втория гол, който беше само 18 секунди след началото на второто по време. На какво давате? На разсеяност или просто... Не, нали казах, ние не постъпихме мъдро. Това е тръгнаме да разиграваме някаква топка в центъра с човек по-малко срещу един от най-силните отбори на техен терен. Това е абсурдно. Това е абсурдно. Оттам нататък те ти наказват всяка грешка. Трябваше малко по-така зряло да действаме, да търсиме дълбочината. Нали, целият отбор на Лудогорец беше на 40 метри, има дълбочина, играем дълбочина. Това е не да разиграваме топката, не може. И човек, дори да сме 11 на 11, пак е трудно. Това сгрешихме, това подход, нали, през първите 5 минути, които де-факто затвориха матча. Следващия двубой на Лудогорец на Етър, прощавайте, в първенството е отложен. Ще ви даде ли това необходимото време, за да оправите точно тези грешки, които се допускат? Ние няма да играем повече срещу Лудогорец. В смисъл, защото грешките срещу Лудогорец са едни, грешките срещу другите отбори, нали, те са от друго естество.